Аз завърших Русенски университет и това ми даде много. Това ми даде фундамента, от който успях да стигна до топ менеджмента в една от най-големите български компании. Това може да се случи и с вас. Но не само това. Русенски университет ми даде възможност да се докосна до истинското изкуство и да израсна като човек, което е не по-малко важно. Затова Русенски университет е вашето място.